Ще има ли скоро някъде по света мега цунами, което може да помете цял един град? За да разберем отговорът на този въпрос, днес ще се върнем към най-унищожителните и най-големи цунамита в историята и ще научим на какво са способни. Останете до края, за да видите уникални кадри на това колко големи наистина могат да станат тези вълни и какво е унищожението след тях. Да започваме. Тохоку, Япония. В следобеда на 11 март 2011 година цялата северна Япония е разтресена от земетресение 9 степен по Рихтер. Това, което хората не знаят обаче, е, че най-голямото бедствие тепърва предстои. Епицентърът на земетресението е на около 120 км източно от брега, а там то вдига 40 метрови вълни, които тръгват към сушата. Ето как изглеждат, за да добиете представа за какви огромни размери говорим. А тук голям кораб случайно се изправя пред тях. Само 40 минути след първия трус, цунамито е вече до бреговете. И вижте какво причинява. Крайбрежните градчета бяха буквално пометени, като дори по-големите кораби не бяха пощадени. Улиците бяха превърнати в мащабни реки и водата започна да си проправя път навътре. Като казах навътре, населените места дори на километър в сушата бяха застигнати със страшна сила. Вижте. Щетите бяха огромни, а най-малко 28 000 души изгубиха живота си. До ден днешен продължават да се публикуват нови кадри от катастрофата. Но и това не е всичко. Вълните пробиха защитите на атомната централа Фукушима и предизвикаха ядрена криза, която допълнително усложни обстановката. Все още има части около нея, които са силно заразени с радиация и там не може да се живее. Японците са толкова често удрени от цунами, че те дори измислят самата дума цунами. На японски се превежда като пристанищна вълна. Айтапе, Папуа Нова Гвинея. През 1998 земетресение от 7 степен по Рихтер и последвало рязко подводно свлачище вдигат 15 метрови цунами вълни близо до бреговете на Папуа Нова Гвинея. Най-лошото е, че свлачището е на 25 км от брега и вълните достигат сушата само за няколко минути. Хората още не са се съвзели от шока от земетресението и веднага след това са ударени от нова катастрофа. Между 2200 и 2700 души губят живота си, а цели села са просто изравнени с земята. Защо обаче цунамито е толкова унищожително като цяло? Обикновените морски вълни имат малка енергия, тъй като са генерирани от вятъра. Цунамитата обаче разполагат с колосална енергия, дадена им от разместването на земните пластове, от която използват много малко количество в пътуването си, въпреки че достигат скорости от 700 км в час. Когато стигнат до брега обаче, тогава освобождават тази енергия в пълната си сила. Затова са и толкова разрушителни. Една цунами вълна може да е широка 100 метра и дълга хиляди километри. Дори и да се забави в плечините, цялата огромна маса вода зад нея продължава да натиска и именно затова изглеждат като наводнение. Папуа Нова Гвинея се оказала близко до създаването на цунамито, което го прави още по-унищожително. Не знам дали знаехте, но може да подкрепите мен и канала ми, като използвате моя линк за Озон. Просто изпишете в браузъра си ozon.bg/clash преди всяка покупка оттам и това е. Наистина ви благодаря, а иначе промокода Zardes си остава The Clashers. Суматра, Индонезия. Както разбрахме, цунамитата са предизвикани от подводни земетресения, масивни свлачища или изригване на вулкани. На 26 декември 2004 година край бреговете на Индонезия се случва именно първото.
Мащабно земетресение от 9,3 по Рихтер в океана предизвиква разместване на земните пластове и вдига 20 метрови вълни. Те тръгват към 13 държави, като най-силно пострадали са Индонезия и Шри-Ланка. Цунамито удря бреговете с невероятна сила и навлиза километри навътре, помитайки всичко по пътя си. Около 230 000 души губят живота си, при това само ден след Коледа. До момента се смята за най-смъртоносното явление от този тип. Вълните са заснети от много хора и гледките са наистина страховити. Всичко се случва сутринта без предупреждение, и то докато хората са си по плажовете. Щетите се оценяват на милиарди, а по-бедните държави дълги години не успяха да ги превъзмогнат. Представете ли си наистина какво е да станете свидетел на подобна гледка? Над 140 000 къщи, хотели и ресторанти са просто пометени. Само вижте мащаба на тези вълни. Не виждам какво може да ги спре. Лисабон, Португалия. Това земетресение и последвало цунами, според много историци, са променили хода на човешката история. За да разберете как, ще трябва да се върнем малко назад във времето. Годината е 1755, а мястото Лисабон, столица на проспериращата Португалска империя. Хиляди хора били по улиците и празнували денят на Вси светии. Изведнъж обаче сградите в града започнали да се клатят, а шумът бил описан от очевидци като плашещо неизвестен. Лисабон бил разтресен от 9-та степен по Рихтер. В града не останала здрава сграда. Катастрофата обаче те първа предстояла. Навътре в морето земните пластове буквално се отцепвали, създавайки 30 метрови вълни, които се насочили към столицата на Португалия. Вълните помели улиците на града и доунищожили онова, което земетресението пощадило. Цунамито ударило Мароко и части от Скандинавия, нещо, което не се случва много често в Европа. Последствията от сринатата столица били огромни, а градът бил тотално унищожен. Трябвало да се строи наново. Смята се, че жертвите са били между 30 и 100 хиляди, като много от тях просто са били отнесени обратно в морето от отеглящите се вълни. Бедствието тогава оказало огромно влияние върху икономиката на цяла Европа. Изригването на Кракатао. Един от най-ужасяващите катаклизми в човешката история е изригването на вулкана Кракатао в Индонезия през 1883 година. Целият свят е буквално разтресен от това изригване и последствията след него, което между другото се оказва едно от най-мощните в историята. Тътенът му е чут на 800 км. Но когато видиш, че водата странно се отдръпва, тогава е време да се обърнеш и да бягаш, защото идва нещо огромно. Свличането на земна маса в следствие на изригването и нов повторен мощен подводен взрив вдигат 30 метрови цунами вълни, които пътуват със страшна сила към околните острови. Където и хората да отидат, е нямало спасение от това, което идвало. Вълните били по-високи от дървените постройки по това време и всичко било пометено. Над 300 града и села били ударени от цунамито и така около 36 000 души губят живота си. Изригването оказало огромно влияние върху климата на Земята, понижавайки глобалните температури за период от 10 години. Така, в средата сме. Давайте по един палец нагоре и да видим кои са най-големите цунамита в историята. Окушири, Япония. През 1993 мощно цунами връхлита остров Окушири в Япония. Този случай си е направо уникален, защото вълната след удара се връща за повторен такъв. След като заобикаля острова, цунамито се съединява и се връща обратно, за да довърши започнатото.
Така градчето в най-засегнатата си част е направо опустошено и много губят животите си. От заснетите кадри може да се установи, че вълната при удара с първите къщи е била около 5 метра висока. В дълбокото въпросното цунами е 30 метра високо и пътува с 600 км в час. Когато се разбие обаче, височината му намалява, за сметка обаче на силата, с която удря. Именно цунамито в Окушири дава началото на съвременните проучвания на тези бедствия и изграждането на цели центрове, в които да се тестват и изучават. Днес части от острова са обградени от 11 метрови бетонни стени, които се простират на около 15 км по бреговата линия. Благодарение на бързата реакция на японските власти, жертвите от цунамито са сведени до 230 души. Окушири обаче трудно се съвзема и живее в постоянен страх от нова подобна трагедия. Валдивия, Чили. Едно от най-опустошителните цунамита, покосили Южна Америка, било това през 1960-та в Чили. В резултат на земетресение от 8,5 по Рихтер се разразили 7 поредни цунамита с височина на вълната при разбиването от 7 метра. Когато един земен пласт се размести, образува цунамита и се получават два вида противоположни вълни. Едната се нарича негативна и предната й част върви по-ниско от морското равнище. Именно този тип предизвиква онова оттегляне на водата точно преди голямата вълна да удари. Изтеглянето на водата е все пак някакво предупреждение. Супер кратко, но пък го има. При другия вид, който се нарича позитивен, цунамито идва като наводнение. Негативната вълна ударила Чили, а позитивната стигнала 15 часа по-късно чак до Хавай, който е на около 10 000 км и погубила 2000 човека. Мрачното събитие е довело до създаването на Тихоокеанския предупредителен център в Хавай, който днес е едно от най-важните съоръжения в региона. Цунамито от 1960-та е засегнало целия Тих океан. Вайонт, Италия. Това на вашите екрани е високата 261 метра язовирна стена Вайонт в Северна Италия. Сега ще ви запозная с единственото попълнение в тази класация, което няма никакъв допир до океани или морета, но това не означава, че е по-малко плашещо. Даже напротив. Пренасяме се през 1963 година, когато огромно свлачище се стоварва в язовира. Сещате се какво следва, нали? 30 метрова цунами вълна тръгва към стената на язовира със страшна сила. Водата естествено я прехвърля и се засилва още повече по склона й. За съжаление, цялото това нещо се случва около 11 часа вечерта, когато повечето хора са си вкъщи или по заведенията, гледайки футбол, защото тогава има финал. Вълната направо помита горите и цели села, оставяйки след себе си само кал и отломки. След тази трагедия, в проектирането на язовирни стени се взимат под внимание много повече неща, свързани с геологията на терена. Жертвите са около 2000 души, които просто е така изчезват пометени. Вдъхновила е направата на няколко филма и е променила строенето на стени завинаги. Ако желаете постоянно да научавате такива интересни неща, то може да се абонирате за канала или да си вземете някои от книгите ми. Това тук е серията Топ мистериите, в която съм скрил някои доста интересни загадки. Налични са по книжарниците, но може да си ги поръчате и онлайн. Линкчета към тях оставям долу в описанието. Благодаря ви! Литуя, Аляска. Най-голямото цунами в човешката история удря през 1958 година в Литуя, Съединените щати. Това събитие е сложено в графа мега цунами, защото височината на вълната, и тук искам да го осмислите, е 524 метра. Представяте ли си за какво чудовище става въпрос? Ето ви визуализация, ако такава вълна се изправи пред модерен град. Причината за това цунами е свлачище,
което е толкова мащабно, че отдалеч изглежда като експлозия във водата. 220 милиона кубика се свличат във водата със страшна сила и скорост, а разположението е такова, че става като верижна реакция. Само секунди по-късно, над хоризонта, очевидци описват чудовище, което пътува към тях. Огромно по височина цунами заливало всичко по пътя си. То буквално изкоренило дърветата и затрило всичко. Две лодки някак си на късмет успели да изкачат тази планина от вода и да оцелеят, за да разкажат историята. Днес следите от това мега цунами все още си личат. Може да видите различните багри на дърветата и ясно изразената им граница. За щастие, вълната била плавна, а не остра, както сме свикнали за океанските им братя. Хавай, САЩ. Има една група от острови, която се намира в средата на Тихия океан, или по-точно, в средата на Тихоокеанския огнен пръстен. Това ги прави нещо като столицата на цунамитата, защото буквално ги застигат при всяко едно по-голямо земетресение, независимо дали идва от Япония или от другия край, примерно Чили. През една нощ от 46-та година, 8 по Рихтер удря Аляска и 25-метрово цунами се насочва към Хавай със скорост от 700 км в час. Вълната връхлита училище, чието ученици се подготвят за занятия, и ги помита. Оцелява само една жена, за да разкаже историята. Общо жертвите са около 170, а щетите се оценяват на 26 милиона долара. Това е първият по-сериозно документиран случай с мащабни щети, но за съжаление не и последният. Това на вашите екрани са автентични кадри от случилото се и трябва да признаем, че изглежда наистина страховито. Възможно ли е заличаващо цунами? Вече знаейки толкова много за цунамитата, учените предвиждат, че има възможност в нашите животи да станем свидетели на мега цунами, което да затрие цял един голям град. Те посочват, че това е най-вероятно да се случи в Хавай, естествено, а опасността е по-близо отколкото предполагате. Най-големият вулкан на планетата се нарича Мауна Лоа и е на големия остров в Хавай. Ако изригване или пък земетресение сринат стръмния западен склон на планината, катастрофата е неизбежна. Огромната земна маса ще измести толкова много вода, че предполагаемото цунами ще е с невиждани мащаби. Посоката на тази вълна ще е право към Хонолулу, град с население от 500 000 души и ще го достигне за около 30 минути. Ето така би изглеждала вълната от брега, а ето така от високо. Височината й спокойно може да стигне до над 100 метра и ще си преминава през планини като че ли са нищо. Подобно ужасяващо мега цунами би сринало високи сгради като домино. Водата може да достигне до 16 км в сушата, оставяйки след отеглянето си само разрушения. Давайте по един палец нагоре, ако видеото ви е харесало. Абонирайте се за канала от кръгчето с моята снимка ето тук. А ако ви се гледат още интересни теми, цъкайте някъде ето тук. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!